правиш този нормален гражданин? Няма го питам въпроса. Искам да предложа да играем на една игра. Какъв ти е проблем, братко? Разбираш ли, че не сме свикналите? Имаш проблем? Ракийка, вземи. И ти ще си добре. Ти. Каме започваш? Взимай ракийката. И ако имаш проблеми, седни на моите крака, за да не паднеш по глава. Ти ще бъдеш Каспер. Пинеш от свещена ракийка. Ракийка Деви. Колко вкусна. Кога вземаш? Извинявай, ама майче трябва да тръгвам, забравих си нещо. Или пък ракия. Аз съм алергичен към ракия, бе, тъп! Добре, съжалявам, че господин, че ви обидих, но малко ще припадна и след това ще се върна. Нали се сещате? Между другото, ето ти 2 лева. Не ми трябва. Лава моментус. Ракия да няма. Извъщена вода. Също да няма. Свещена ракия, Девин, купете си от... Петък, кога беше? Събота? Неделя? Купете си от седмък по Никелодион. Айди, чао, чиви. Малко ракийката ме чака. Наверно се беше ви.